Оставя това фактор. Това се казва големи. Тук снедам компадор с еквинили. Да. Ма това е по-голям като... Да. Ама вие бързо ще слезете. Да, тя бързо върви опашката. Накрая даже се наложи да тичам и аз трудно тичам. Този съм го вижда. Имаше малко проблеми с разкачванията, иначе на гладкото бягане се представи добре. Някъде напред. Добре, че виеме на 360. Аз не видях. Те, нали знаеш, че и критериите за кръста се променят. Те дори да не съдат, те се съдат. Точно така, да. Кажи ми, за какво му е тази стая? Какво ще прави тук? Без стол. Те столовете си ги махнали, защото сигурно сядат посетителите. Какво е това? Като си представиш, че това преди толкова години е сядал. Там пише ме. Да. И си викаш, сядал е човек на този стол, който вече преди толкова години го няма. Дали знае, че на неговия стол ще сяда други хора. Да, сори. Да. Mami ya viene y lo Ти представиш си една по една всички да ги разгледаш, как ти да ги пишеш. Това трябва 3 месеца сигурно. Ама така па на тъгъдък да минава само и какво мислиш? И да, трябва да му дадеш някакво внимание. Ето, краля слънце. Yes, I will. Thank you. Не мога да го такова, не мога да я отвъна. Не може да това. Що? Ми пречи на другите. Is it okay? Това не само покойки. Да, или тук са вече. Как са се намирали? Това ще е някакъв коридор. А те са ходили цяла свита с него. Виж, че на къде отиде, брат, 20 човека с него. По стрелките трябва да се видим. Стрелки. Еми, някакви червени стрелки има нарисувани, тя ти не се по тях. Гледаш. Това да не може да го общо.
但是风刮的，你这玩意儿得看。Là, c'est le salon Berthoud. Chiar colesterol пред обвището. Не са нататък ли? Нататък. Къде е стрелката? Аз стрелка не видих. Но пред групата, ако минем, ще е по-добре. Тук има на количите са много нахални. Бутат се, ловят се, въобще не пука.这个厅是冷色调啊，左手边你会发现，从左边开启的4个肖像画当中的人物，是西方科学的基础。强悍色彩的冷色调，专门适合春夏啊。秋冬季节太冷了，平常可以晒太阳洗澡的，就觉得在这里В един момент аз показвам двата билета, он ще види на него, дай ми този бейс, пас ли беше? Пас, да. И той почва да го търси и го няма, и го няма. И аз викаме до... Не, никой не изпраща. Никой не изпраща. Викам, може ли да се изпраща? Никога не сте спомнали думата лични карти. Тя така ми каза, че някъде пише лични карти. Имате личните карти. Те не ако Нямам, няма. Що? Нямам, защото бях ми детали ми казах. Снимайте, снимайте, защото вика, правни и после не вика на антибиоз. Да, ама нали знаеш, че на много места не уважават снимка. Не знам. Ще приведат. Така ми каза тогава, да. Абе, Но, аз не. Тук е, правилно. кой ти го каза? Изкуственият интелект? Не, тази заводката, когато бяхме събрали. Ма там нещата са по-различни. Ти си в група. Груповият екскурзоводът ти може да каже, тя е в моята група. А тук кой ще потвърди? Вие? В смисъл, ние ще гарантираме, но дали ще ни уважат гаранцията? То съм не знае с какво ще кажа. Ние така... Ако не си слушал, може да се обърне на другата страна. Отиваме една голяма компания на Белградчик и вечерта настаняваме се на хотел и аз съм си забрала лично така паспорт. И слизаме долу, има човека. Полицията ни изпрати. Жена ти ли? Жена ми. Аз се колегни, ще ми стъчат краката. Така казах ми. Не бати ли шушната, ще спари на толкова свой. А как се качва? Ето и стълби. Абе, какви стълби? Къде са? Не на стълби. Подскачвам. Къде ги? Стълба. Къде види стълба? Аз мислях, че е стълба. Не, ти не я видя, мислиш, че има. Сетили се, каква е разликата сега? Дали имат... Аз виждам, че няма стълбата и викаш има стълбата. Там се видя. Идват девойки и го поставят. Види как, че не виждам далече. Ма беше сигурна, че има стълба. Видяла си? И да е она, което е гонил,
Да хвърли горе и докато се качиш със сети. Да. Ма той, ако те хвърлиш горе, ще драскаш и с ногти се качаш. Не се имали какво да правят по цял ден вече. Това са и... Точно така. Добре, тук да кажем са танцували, но това е... Това сигурно е виж. балната зала. Най-добре. Металната глава е изпъкнала, защото всичко се е изтрило покрай нея. Но това сигурно е оригиналното такова стил. Тогава. Някой е затрил глината. За мен Да, не знам. Не съм специалист по тях. Тук може да настигнем нашите хора. Евентуално, ако се решили тя да е го с спрат. черно-бяла робля. Танцували са. Той е с синя панел. Bonita, ¿no? Те според мен са вече в градините. Въпреки, че ние за градините не разбрахме дали ще може да минем. Кой ти каза? Ами, изкусно ми каза, че е хубаво да ги разгледам. Ето, Да, ето аз коники. ама аз буквах посещението. И знам, че нямам. Така ли? Да, защото не беше ясно дали... Той има... Понеже не, когато има музикални някакви вечери, тогава се плаща в отделно градина. Ние не можахме да разбереме. Чакай сега Митко да не го забравя. Другите минаха транзит през най-известната Навсякъде. През най-известната зала в света минаха транзит. Това е зала? Това е огледалната зала. Къде е огледалната? Ми е ги огледал. Аз затова снимам с стика, за да мога А не да ти ли избягам направиш навън. самолет, защото къде го направиш? Нали знаеш, че е забранено? Откъде да? Са ти казаха. Мене поне 3 пъти до сега ме казаха. Не върви да ме снимаш. Виж? И ние да се надяваме да ни пуснат. Що патици? Имахме някои резерви за Глеждам годините. като с байгани. Помниш, че не сме пускани години. Те са безплатни. Безплатни са, само че когато има музикално такова, са платени. И сега мисля, че имаха днес. Не бяхме много сигурни, чудехме се. Явно ти не помниш. Това беше преди толкова месеци. Или колко преди един месец. Това аз не помня какво съм ял вчера. Аз седих за една единствена писта за цял ден. Ами аз един път само съм ял. Така се отслабва врата. Чакай, че загубихме. Чакай. Чакай. Бате, и нито Митко, нито Мери гледат. Въобще. Ти се ходят без да се оглеждат. Не са свикнали. Тук къде да се оглеждаш? Толкова неща има за гледане. Бе, още с влизането го изгубих. И влезна, нека да викам, абе ти гледаш и нека да... Не. Аз разчитам на тебе за снимките, между другото. Защото аз... Аз не знам какви снимки ще направим с това телефон.